Добър ден, уважаеми зрители на Национална телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Райчевски с предаването "Прокудени от бащин край". Постоянна тема на нашето предаване е отнетото българско землище и съдбата на стотиците хиляди български бежанци, които са били прогонени на сила от родните места и след това десетилетия наред те и потомците им са страдали от тежката бежанска орис. В нашето предаване говорим и за други принудителни изселвания на българите, станали много по-рано от последните събития, които са най-често тема на нашите разговори. Затова в отделни предавания ние споменаваме и разказваме за съдбата на българите, които са разделени през векове, принудени са били да живеят дори в различни държави. Създали са не само български общности, като, например, както са бесарабските, банатските и други българи, но са създали и различни и отделни български държави. След всички тези гонения, след всички преселване, скъсвани понякога и връзки с десетилетия и векове, време е вече ние българите да се обърнем към нашата история от нов ъгъл. Да се опитаме да съберем всичко разпиляно, да го съберем като документация, да го съберем като връзки между нас, да го съберем като възстановена общност. Светът се глобализира мимо нашата воля. Ние сме длъжни в този глобализиращ се от свят да устоим своята идентичност и това можем да го направим най-добре, като се обърнем към нашите корени, като се подадем ръка, като се потърсим и възстановим загубените и изгубените връзки и забравените в някои отношения, а в други и поправим някои неистини от нашата история. Защото много често за българската история е потърпевша от лъжи, манипулации, от необичащи нас българите в исторически план, разбира се, съседи и близки и далечни народи. Такава е съдбата на всеки един народ. Има си приятели, има си неприятели. Егоизмът налага много често да не мислим само за това кой ни е най-близък приятел, а да мислим кой е нашия интерес, за да можем да се защитим. Днешна тема на нашия разговор ще бъдат именно стари връзки между българите. Прекъснати преди векове, прекъснати като официална политика, но не като усещане, не като познание, не като търсене от народа, между българите от Волска България и Дунавска България. Поканил съм доцент Татяна Ирулина. Добър ден, доцент Ирулина. За да поговорим за връзките между Дунавска и Волска България и по-конкретно с определена тема да чуем и научим нови сведения за тези две Българии. Сега ще говорим само за тези две Българии, но сега ще направим едно признание, че с доцент Ирулина ще имаме възможност да поговорим и за други Българии, трета и четвърта и така нататък. Но това ще остане наша малка интрига. Днес ще говорим за нови сведения, които ще чуем от Татяна Ирулина, за историята на Дунавска и Волска България и по-точно сведения, които са малко познати или познати на много тясен кръг изследователи, а някои дори са съзнателно премълчавани, за да бъде насочена нашата история в друг план. Имах няколко писма на зрители, но ще отговоря на тях на следващото предаване. Сега само ще спомена, че групата от тракийски потомци на тракийски и малоазийски българи, която редовно поемат своя път, по обратния път на дедите, пътуване по родните места на своите бащи и дядовци и деди, които са били прогонени от Тракия и Мала Азия, да възпоменат, да почитат тяхната памет, да посетят родните домове, макар и минавайки край тях, да прелеят с вода, да спалят свещи на местата, където са старите гробища и старите църкви и да се върнат с съзнанието, с мисълта
че нищо не е забравено, че тяхната памет няма да бъде изтрита. На 2 юли потегли отново група голяма, която ще посети редица селища. Аз сега няма да ги изброявам, но вярвам се, когато се завърнат, ще имаме достатъчно информация и снимки да ги покажем. Тогава ще говорим конкретно. Имаме една покана във връзка с 111 години от Илинденско-Преображенското въстание, което всяка година се чества в родопското село Славейно. Има време още за нея. То ще бъде на 2 август тази година. Сега само споменавам този факт, но във всички предавания до 2 август, когато е честването, ще го казвам по няколко думи за това славно комитско село и за родолюбивите българи, които живеят там и които се събират от цяла България този ден да почитат паметта на загиналите наши предци за борбата за освобождението на Тракия и Македония. Сега казвам ви добър ден отново, доцент Рулина. Предишното предаване, в което направихме анонс за тази тема днес, с колегата Иво Андровски, говорихме за едно събитие, значимо, за включването на град Болгар в списъка на ЮНЕСКО към световното културно наследство на човечеството. Това е едно знаменително събитие и това беше повод да отбележим, че поне 2 предавания трябва да посветим на тази тема, защото тя е нова, малко позната, а интересува напоследък доста българи. Моето впечатление е, че младите българи проявяват един подчертан интерес към тази част от българската история, малко позната, поради редица причини. Но ето, от вас научаваме, и това е много добре изложено в основанията във вашите книги, които ще ги покажа след малко, че всъщност и още един град на волските българи, последната столица на волските българи, град Казан, е всъщност също част от световното културно наследство на Европа и на света, приет и признат от ЮНЕСКО и утвърден от него. Тъй като започнем за Казан, може би, въпреки че тя е по-раншна книга, ние ще поговорим и за друга книга за отец Спиридон. Искам да я покажа. Волска България, излязла преди не много, няколко години, но в малък тираж, изчерпана, за съжаление, като всички хубави български книги. Надяваме се, че скоро ще видим ново издание, в което така ще имаме повод да представим по-обстойно. А сега, тъй като времето ни е доста ограничено, 1 час е малко време за тая славна, велика история на волските българи, нека да започнем направо. Моята молба към вас е разговора, да запознаем нашите зрители с, тъй както ги запознахме в предишното предаване с град Болгар, да ги запознаем с другата, последната столица на волска България, град Казан. Казан, втора столица след град Болгар, който продължава и сега да бъде столица на всички волски българи по света. Тоест тя е приема за своя престолен град. Да, точно. Той е техният престолен град, независимо где се намира. И понеже Казан претърпял изключително много катаклизми в своята история, по света има много и то известни фамилии: Казан, Казански, Казанцев и така нататък. Вие сте чували, че град Котел, нашия град Котел, има някакви паралели, защото то е еднакво значение има. Да, и Казанлък. И Казанлък. И Казанлък също, да. Тоест, този град първоначално не се е намирал на това място, малко по-надалече, на изток, и по-късно бил принесен. Фактически той бил построен, така се смята, основно, както в своя фундаментално-монументален вид в средата на 15 век. Когато България е по-турско иго. Но 2005 година Казан празнува хилядолетие. Това означава, че този град е съществувал поне 1000 години. А има сведения, че и по-рано. Защото под Казанския Кремъл има разкопки. Разкопана една стена
и долу има няколко културни слоя. Най-малко 5-6 културни слоя. И специално оставен една стена, да можем да видим. Тая стена в духа точно на българските древни строежи, с големи квадри. Вие малко така нарушихте хронологията, която бях си намислил за историята първо на Волжска България на град Казан и после да покажем този факт, но нека ще го направим сега. Добре, понеже споменахте Казанския Кремъл. Да. Ние, българите, чуем Кремъл, разбираме Московския Кремъл. Много малко знаят, че всъщност Московския Кремъл е копия на Казанския. Той стария Кремъл е на град Казан. Вие ще кажете за връзката как е станало това. Аз искам само да покажа ето снимките, които си донесли. Ето, ако може по-близо. На Московския Кремъл. Има две. Ето го в дъното, значи то с който е средата и другата се вижда една още кула. Ето е в Казан. Тоест първообраз. Култа на Сюмбика, да. Първообраз. Тоест, когато Казан е столица на Волжска България. Да, когато да бъде покорена. Столица на Волжска България. Това ги показвам на тези две, не толкова само да направим аналогия, защото нормално, естествено, Казан предшества Казанския Кремъл Московския, но впечатлима структурата, която показахте, по която е изграден тази порта, кула, тя абсолютно дублира монументалното строителство на Плиска и Преслав. Да, тя е построена от големи квадри и то по стандарта на българското строителство. Закрепено с метални куки. Така че ето отговора на въпроси, които се задаваха в миналото от първите откриватели, които организираха разкопките на Плиска и Преслав. Откъде българите имат умението да строят такива грамадни сгради, с такива грамадни каменни блокови, да обработват камъка. Такава техника. И с такава техника. Да. Това, което в Византия го няма по това време. Да. Намирането, откриването на тази техника и този начин на градеж в Казан и в Болгар всъщност показва откъде е. Те е от най-старите българи. Искам да обърна внимание и на сградата покрай тази кулата на Сюмбика, който е направена по стандарти на италиански ренесанс. Да, един ранен период. Ето там всички детайли, които прозорци, корнизи са направени по някакъв антично-ренесансен образец, който бил разрушен. Аз пропуснах, може би пред нашите зрители, защото допускам, че ви познават, но може би за тези, които не ви познават, да напомня, че вие всъщност сте представителка именно на казанските българи. Да. Това може би няколко думи не е зле. Нищо само, че ще прекъсне малко разказа, да кажете за себе си няколко. От кога сте в България и всъщност кое ви накара да породи интереса ви да опознаете нашата Дунавска България, наричана на времето. И първите, така в България живее 31 година. И просто се омъжих за един човек, Христо Тодоров Бемберски, историк на Дунавска България, който за съжаление много рано починал, но аз живях с него 15 години. И 15 години той ме обучавал на българската история, култура, език. Тук на нашата България. На Дунавска България, включително и на Волжска България. Защото той ходил да проучвал история на Волжска България и специално летописи, староруските летописи. Тоест, аз имам като че ли наследствена, матрична такава памет, наследена от него и разбира се и носи някаква моята лична... Всъщност ви десетилетия наред се занимавате с историята на... Не по-малко от 30 години. По 30 години. Кои извори, в кои библиотеки, къде сте работили, освен литературата? Много работих в Махачкала, когато на млади години в Дагестанската академия на науките. И там проучва извори. Те са много редки извори за кавказските българи, бадбаяновите българи. В Казан съм специално ходила и работих в библиотеката Лобачевски и в архиви също. И тук също работя и говоря и за частни архиви, които ползвам и всякакви извори от българите. Благодаря ви. Това е достатъчно. Аз не исках да ви разпитам в такава добра, но все пак да напомним, да обърна внимание на това, че познавате
нещата не само като интерес, а и съпричастност като част от тях. Да продължим с така историята на Казан, казанските българи. Още няколко така най-характерни сведения за тях, които да кажем нови или според вас малко познати за нашите зрители. Не, аз просто искам да споделя моите впечатления, защото не искам да чета някаква лекция. Преди няколко дена посетих великолепна опера на постановката, сценографията на Пламен Карталов. Така. Блестящия. Ето Казанската шапка на Борис Годунов. Да. Тя шапка, която се намира в Московския Крим, въоръжейната палата. Така. Тя същата шапка, която е носил и Борис Годунов, и поколения от Романови. Не само Иван Грозни, неговия син, но и Годунов, и Романови. До Петър I фактически шапка, корона е била казанската шапка. На Волжска България. Корона на Волжска България. Именно. Дори руските историци смятат, че тя е била специално изработена по модел, понеже е била загубена, за да потвърди това е владичество, руското владичество над Казанското царство. Така. Но това е най-вероятно и оригинала. Най-вероятно е оригинала. Но много ми впечатли те прозрения на Карталов, когато той поставил сцена, това са десетки метри, не знам, може би 30-40 метри една сцена, огромна, и цяла карта на Волжска България, где-то по средата с огромния букви пише Казан. Да, това е неговата... Да, той е вътрешна интуиция, може би и познание. Вероятно не, едва ли е само интуиция. Да, но и познание за ролята на Борис Годунов, защото фактически той бил от български произход и може би имал предвид някакъв нов тип управление по български модел да предложи на тази територия, където бил цар. Тоест, искам да кажа, вижте, тази нишка, тая връзка между българите, тя не се прекъсва. Искам или не искам, тя пак се прояви в тая опера. Да, това много ме впечатли. Изключително ме впечатли и аз много благодарна на Карталов, че той направи такова нещо. И другите също българи бяха много впечатлени. С самите дрехи, с самото отношение, стига ли това до Казан, до днешен Казан, информацията за хората, които там живеят, до волжските българи, които днес са в Казан? За тази проява, за този интерес, за това възраждане? Разбира се, понеже вече имаме интернет. Има хора, които активно работят в интернет, в частност Иван Андровски. Той много активно работи там. И разбира се, че има. Но това трябва да бъде на държавно ниво. Ние вече говорихме, искаме да предложим на българското правителство, на българския парламент да пуснат една авиалиния Казан-София. Това е двустранно, това е стопанска дейност, дай Боже да се... Ние ще предложим, а те там направят някакви дипломатически мерки. Така. Сега... Ние за волжските българи и за вашата книга нямаме възможност да я представим, въпреки че много ми се искаше, но нека да споменем нещо и за книгата, за която всъщност днешната покана е отправена към вас, История в украция от българского народа на отец Спиридон, която вие преведохте и издавате на български с един великолепен коментар, какъвто не е правен. Коментар, имам предвид бележки с исторически справки. Какво ме накара да се насочите точно към отец Спиридон и неговата история? Когато толкова много други извори познавате, и арабски, и на волжските българи, знаете историята на Паисий и другата старобългарска литература, с какво отец Спиридон вие така привлече неговата история? Това, че е по-малко познат, това, че не се говори, или може би аз да не знам тайната, защото той го хваща един много по-хронологически порядък, много по-голям период от време, отколкото Паисий. Няколко неща много ме впечатлиха. Първо,
че той дава 976 година преди новата ера, официална поява на българите на Балканския полуостров. Така. Това преди всичко. Дава много имена, които не са обяснени от българската историография и българската филология, имена на българските канове, които пак се срещат в нашата етнонимика и антропонимика. Тоест, аз тук намерих някакви данни, които искам да свържа с историята на Волжска България. Преди всичко този, как да ви кажа, този аспект, добре. Този аспект ме интересуваше и все търсих там какви неща съвпадат, има ли думи, има ли събития и давам в коментари тия събития. И още нещо, което много ме впечатли, това са ранно християнство на българите. Аз ще ви задам, предлагам ви към края да минем към точно ранно християнската тема, но какви аналогии направихте? Какво открихте? Просто чисто любопитство, което и мен ни заинтригова. Какво намерихте в Спиридон, който подкрепя тезата за общността на българите, на дунавските и казанските българи, и на волжските българи? Това, че съществува, той пише много рано поява на бановете като аристократи. Да. И при нас същото. В нашите паметници всички аристократи се наричат банове. Освен това, например, дава появата тук на Балканския полуостров 325 година, малко по-рано появата на Атила, който дава името Дербал. Дербал, който може би свързан с Тервил, а може би и с нашите древни имена. Това също ме много впечатли. Пише там за появата на масагетите тук, първите заселници, те са били масагети от Мосох. Както известно, масагетите и волжските българи също произлизат от тях. Докато, например, аланите и възлизащите към тях русите, те от Гог и Магог идват. После към масагетите към мосохитите ги така отнася Димитър Ростовски. Освен това, много ми впечатли използването на много щателно, много внимателно проучване на църковните анали на Цезар Барони. Васил Златарски обвинява малко така, хвърля такова обвинение към отец Спиридон, че той нещо пресъчинява, добавя, неточно цитира извор. Аз абсолютно целият Барони в църковно-славянски превод анализирах и бих казала съвсем така основателно, че отец Спиридон много щателно цитира, много точно цитира. Дори Златарски каза, че той е малко по-недостоверен, повече въображението при него работи. Така. Това съвсем не е така. Защото... Това са моите представи за отец Спиридон по Златарски. Не, той просто използва такива избори, които Златарски не използва. И съвсем друга концепция. Концепцията на... Класическа школа учат главно гръцки и латински. Да. Концепцията на отец Спиридон, това е непрекъснато. Цялата история на българите на Балканския полуостров наброява 2000 години поне. И плюс 976 години, значи почти 3000-летия. Той смята, че тия българи тук непрекъснато са живеели. Ние само трябва да намерим допълнително доказателства защо той пише така, което аз пиша много подробно. Връзка с история на Илирия. На древна Илирия, на Еней, той на има Троя. раздел Илирите. Да. Аз пиша за това. И затова той не може това да приеме. Той смята, че българите идват заедно с Паруха, преди това да не съществували. Те с Парух се връщат всъщност. Да, точно така. Те се връщат, за да възстановят българската държавност тук, защото тя била, така църквата била вече подчинена на Византия и почти нямала българската държавност и затова те идват фактически. Така, ще поговорим много интересно за царе, за отношението към Кирил и Методий, към Римската църква. Въобще той е една цяла енциклопедия в много отношения, така доста близка до това, което пише Паисий, но много по-широка като хронология. Много
обхваща времеви много по-широки граници и рамки. И затова аз не знам дали това не е било причината да е бил пренебрегнат, защото изглежда недостоверно или неотговарящо на старите концепции за историята на българския народ. Да. И затова е бил пренебрегнат като така и не много достоверен източник или по-скоро като едно историческо съчинение, така като... Точно съчинението смятали. Защото това не само исторически, но литературен паметник. Да. Той включва тук, например, повеста за Заграфски манастир. Да. И други повести. Тоест това е литературно произведение, не само, а той гледа върху този паметник само като исторически. А освен това... Златарски мотив. Златарски, да. Той го гледа като исторически документ. Чисто исторически документ. А той е документи като и на езика, и на... На всичко, да. А той използва църковни извори, което за такъв традиционист, учен като Златарски, това просто, как да ви кажа, извън обективната наука. Да. Извън обективната наука. Религиозна, от история на религията или... История на религиозното движение на християнството в България, което за Спиридон това е основното. То е свързано с развитието на българския етнос, българската държавност, българските ценности. Той не ги разкъсва, ги откъсва от българската история. Да, има доста неща, на които ще се спрем. Нека да обърнем внимание. Извели си в началото на книгата така едно изказване от една мисъл на Спиридон. Защо той нарича българите чада апостолски? Спиридон казва, че българите са чада апостолски. Това е един особен народ. Възвишен народ. Всички българи. Независимо, че волските българи са изповядват исляма, дунавските са християни, но той нарича българите чада апостолски, на апостолите, на първите разпространители на християнството. Това е един тема, която също е много голяма и трудно черпаема, но любопитен съм, интересно е ще и на нашите зрители да чуем вашето. Да. Защото ви сте го извели в началото на книгата и това ме накара да ви задам въпрос. Защото много неща е казал за българите Спиридон, но специално това сте извели на преден план. Вижте, когато приведох, аз възприех тая информация като метафорична. Като която не мога да намеря буквално историческо потвърждение. Или ако мога да намеря, трябва специално изследване да правя. И когато приключих вече, почнах да търся. Нека да се върнем към епохата. Значи, кога пише? Края на втората половина на 18 век. Няма българска държава, няма българска църковна институция. Манастирите, доколкото са оцелели, са в руини и са там скрити някъде без централизирана духовна българска власт. Няма гръцката църква всъщност е онази, която представлява официално пред властите християнската религия. Тоест няма българска църковна институция като държавна организация. Българска държава политически не съществува от векове, повече от 3 века по това време. И той има така усещането, чувството да нарече българите чада апостолски. Да. Един народ, който официално не фигурира и го няма в регистъра на империята, на Османската империя. Защото там няма записани българи, там има румелнет, християни. Да. В такава една обстановка не само да усети себе си и народа си равен на другите, а той го извисява и над останалите. И набира доказателства за това. Да, апостолски. Да, и намира доказателства за това. Отгоре. И защо пише? Дори какво намира той? Какви са аргументи? Сега, Илирийската земя, си реч България, още от самото начало приела светото кръщение от върховните апостоли Петър и Павел и от епископите, които били от състава на 7-те апостола. А те са Климент в град Средец, Флегонт в Къколосай, който е Маратон, Ерми в Далмация, Андроник в Панония, Ерм в Филипопол, Иринарх в Илиракопол, т.е. в Белград. Всичките от апостолите Петър и Павел били поставени, а най-вече от самия Господ наш били поставени и благословени. Сега
след като вече излезе книгата, аз почвам да проучвам Евангелията. И в Евангелието от Лука в 10 глава самия Христос, преди да отида на Голгота, той се обръща към 70 апостоли. Имената не се дават в Евангелието, по-късно се дават имена там в посланията. И казва: вие ще ходите там, където аз бих искал да отида. Значи той лично, самия Исус Христос е знаел и за Средец, и за Маратон, и за Сирмия, и за Далмация, и за Филипопол, и за Белград. Той, или Рикопол. Той знал за тези древни центрове, да, културни, и ги изпраща точно там. Защо? Защото тази информация се съдържа в Евангелието от Лука. Понеже отец Спиридон бил духовно просветено лице, извисено и много информирано. Той много... Той виж сан има... Да, и архимонах, точно така. Той абсолютно аргументирано и отговорно дава тая информация. Не просто така се изхвърля. А нашата цел да намерим и да информация, която би потвърдила. Първо, естествено, Евангелията и посланията. И аз намерих за всеки апостол информация, освен Иринарх от Илирикопол. За този. Както знаем, свети Климент проповядвал, благовествал в Средец. Това е първи век. И да, в първи век самите останки на тази базилика, на тия сакрални сгради не са намерени. Но сега бих искала да покажа сега на кръстовището между Сливница... Вие, идейки тук, донесахте новина. Да. Между Сливница и... где-то на Лъвов мост. Сливница и Мария Луиза. Где-то там се водят, да, сега работи такива строителни, много големи, мащабни работи. Там са намерени редица изключителни артефакти. Първо искам да обърна внимание тук данните от телеграф. Не, вижте, да. Вие ги сняхте, нека ще ги покажа, ще ги коментирате. Значи там се провеждат строителни дейности и по ваше сведение от приятели... На зидове на архитектурния комплекс района е намерена плоча с надпис, която била част от древна църква от по-ранна епоха. Каква по-ранна епоха? От трети век. Не, трети-четвърти е намерен. Още по-ранно от трети-четвърти. Защото ние имаме там базилики от трети-четвърти век, още по-ранна. И аз си задавам въпроса, после тук е намерен кръста и те фотографии, може би. Да, ето, те показват. Да, този кръст и алтарната маса, която е разрязана на две части. Сега ще покажем. Покажете следващата снимка. Да, в основата и от дясната... Не, от лявата страна долу. Да. Извадена мощехранителница, който вече изчезнала, няколко кавчежа, предполага се, че мощехранителницата... но това са само догадки или това е информация, която... Това е информация, вътрешна информация. Това е вътрешна информация. Тази част от алтарната маса още стои там. Кръст вече не съществува, тук бетон горе. И ние ходихме там миналата седмица да протестираме, да спрят това нещо и да проучват. Защо? Защото под алтарната маса има още един слой. И предполага се, че този слой е на древния Сердон. Ето вижте. Тук... Покажете там. Да. Археолозите водят проучвания. Това са професионални археолози, историци. Ето тук, точно под алтарната маса, водят проучвания. Това, което съобщавате, е доста така притеснително, защото ние живеем в 21 век, когато България е член на всички международни организации за защита на културно-историческото наследство. Това фактически и такова нещо реално не може. Не би трябвало да се случи находки да бъдат унищожени по време на строителство. Дано това е само така тревога, а не реалност. Нали? Защото ако е реалност, е много грозно. Доколкото знам, това е в реалност. Има институции, дано... Предполагам, че вече са взели мерки и вече се води дневник за находки. От този ден, когато ние почнахме там протести,
На това място вече се води археологически дневник. Преди това дневника не се е водил. Защото се минава за строителен обект. Точно така. Точно това. Точно се води. Но не би трябвало, защото все пак мемориална зона влиза в древния Средец. Така. Добре. По темата за чуда апостолски, ако има още нещо да кажем, и да искам да се върнем пак към Казан, защото така не доизяснихме. Тук искам две паралели да направя, които тук може много да се говори. Обърнете внимание. Свети Климент покръства Средец. Какво става по-нататък? Свети Константин, Кирил и Методий отиват, намират мощите, занасят в Рим. Вижте каква древна, дълбока връзка между събитията от първи век и събитията, които става много по-късно, заради което била благословена именно българската азбука и българските книги. Тоест това е тезата на Спиридон. Затова сме... Да, точно така. И второ, в Панония проповядва първи век свети Андроник. Когато идва по-късно свети Методий, той проповядва на престола на свети апостол Андроник, както пише Климент Охридски в своите жития на свети Методий. То ние имаме такава дълбока приемственост между първохристиянството, епископското християнство, първоапостолското християнство и всички тия наши традиции и светци, свързани с българското покръстване и българската азбука, българската книжнина. Това искам да кажа, това искал да каже и самия Спиридон. Ние да направим самите изводи. Именно и да се върнем сами, да открием своята история и да я оценим. Как се развива съдбата на другите българи, които остават Волжка България. Волжка България, да. Въпросът е много принципен въпрос. Към него, защото вие виждате колко древна християнска цивилизация, път по който изминават българите тук в старата родина, нали? И на Дунавска България, откъснати от старите корени, в нова среда, те създават също своя цивилизация, друга религия, но в психологически и в културен план единни, близки. Ето и по начина, от началото говорихме за градежа, много други белези на традиционната култура, за която ако говорим, също ще стане дума, ако проследим етнографията на България, на Дунавска и на Волжка България, там ще намерим много аналоги и в тъкани, и в шивици, и в погребални практики, независимо, че религиите са различни. Така че, нека да проследим малко пътя на волжските българи като държавна институция, като развитие като държава, за да така да можем да се изясним. Според българите, които създават Волжка България, оказват огромно влияние върху държавните модели на околните народи. Това беше много важно. Да. Преди всичко те оказват... книгата ви на Европа. Влияние върху Европа. Преди всичко те оказват огромно влияние на държавния модел на така наречената Златната орда. Защото под влиянието на Волжска България Златната орда, Узбек хан приема мохаметанство. Да. И те създават една мощна такава държава на Волга чак до Каспийско море. На територия на източния бряг на Волга, която била подчинена на тази държава, била подчинена цялата Московия. Но този държавен модел предполагал свобода на религията. И именно по време на Узбек хан била създадена така самостоятелна и много силно центрирана Московия, московска държава. Защото той подкрепил тия модели в другите държави. Значи това не е била никаква... Не експанзия, не... Никакъв случай експанзия, не. Те позволявали такова развитие, освобождавали от данъци църковните имоти. Да. Да. И този модел
оказал влияние по-късно и върху самата Русия. Дори сега искам да кажа, този модел продължава да действа в самата Русия сега. Защото Русия, макар че е православна държава, тя позволява сега на Волжска България, там построени в последните 10 години едни от най-големи джамии в Европа. Това е синята джамия, т.е. джамия на Кул Шериф в Казанския Кремъл и бялата джамия в Болгар, която е открита 12-та година на 10 юли в 10 часа сутринта. Тоест, този модел продължава да работи. Модел на толерантност. Тоест, ислямската държава като институция в казанските българи е по-стара от други исламски държави, от една Турция, например. Разбира се. Не случайно ви насочвам там, защото при нас то не е дискусия, този проблем често възниква, когато се върнем към едни процеси, които са протичали в нашите земи след 17-16 век, 18 век, когато част от българите приемат ислямската религия, нашите сънародници от българите мухамедани или помаци наричани. И тогава, поради неразбиране от страна и на българската интелигенция по това време, пък и на европейската историческа мисъл, да се направи разлика, че не могат да се уеднаквява религия с националност, тези мюсюлмани са отнасяни към други ислямски народи, към турци и в случая с много от тях са бивали така откъсвани като част от българската общност, като отношение. И това е станало причина за известно диференциране. Тоест един аргумент, говорейки сега за тази голяма българска цивилизация в край Волга, която създава монументи, създава книжнина, създава монетарна система, духовност, нали? Ислямска като по своята същност. По същност, а същевременно българска като националност, национална изява и етническа принадлежност. Тоест това ни пречи на онези, които изповядват ислям или друга религия, да бъдат българи, това, че не са православни и че не са християни. В никакъв случай. Ето това беше важното, което. Сега, понеже познавате тази част на Евроазия, къде е най-компактна масата, къде можем да очакваме, не къде можем да очакваме, къде има най-много българи от волжските българи, концентрирани, останали, защото те също са разпръснати в различни места. Фактически. В това голямо море. Те къде са най-концентрирани? Не са разпръснати. Те просто си живеят на територията, където е била по-рано Волжска България. Сега заобиколени от други народности. Преди всичко, разбира се, Татарстан, Башкортостан. Не, защото там има много миграционни процеси, особено в рамките на Съветския Съюз. Независимо от това. Те са разселвани, отивали са на изток, на запад. Нали? Не. Аз говоря за диаспори, които, например, сега ще кажа от начало за републиките. Републиките, преди всичко, Татарстан, Башкортостан, Чувашия. Да. В Мари също има компактни маси. Тоест в 4 републики. 3-4 републики. И тези угрофинските народи, които винаги гравитирали към Волжска България. Например, Волгоградската област, аз понеже едно време там работих, запознах се с едно семейство. И те казват, нашето село 500 години. Те са хора приблизително, и мъж и жена бяха към 2 метра високи. И сина им беше такъв. Абсолютно бели, сини очи, все едно древни тракийци. Да. Само се изповядвали мохаметанство и говорили на български тюрки език. Обаче абсолютно във всичко... Вие познавате този език, може да го говорите, не? Познавам определено, защото говорих като дете и ползвам го като в чета литература. Когато говорите, сега имате предвид вече... Добре. Тоест... Освен това, где-то Симбирск, Уляновск, Пензенската област, всички тия области по край Волга,
Ние имаме. Защо? Защото до 16-17 век Московия е била до река Ока, а там обитавали волжски българи. Тоест, те да продължавали, така и продължават да обитават там. Иво Андровски е ходил преди 2 години в Русия. Той може да разкаже как в Симбирск, Ульяновск го посрещат българите там. Те знаят, че ето, аз съм си предвидел и да записал един въпрос, който искам да ви задам. Какво е отношението на тамошните българи към нашата Дунавска България? Променено ли е то? Променя ли се с времето? Съществува ли тенденция за търсене, създаване, контакт, така, за възраждане на старите връзки? Вие бяхте споменали в едно ваше изказване, че е време вече за ново българско възраждане, което значи да се погледнем и да се опознаем и да се видим. Аз мисля, че тече с пълна сила благодарение на нови технологии. Да. На интернет, на Фейсбук, на Ютуб тече. Но това все пак трябва да излезе в някакво такова пространство, държавно пространство. Да. Да направим... Има институция. Да, институциализират тия връзки. Например, да пуснат един рейс такъв, авиарейс, който ми е мечта, да можем спокойно да отидем там, да опознаем тия ценности, да ги сравним тези, които тук има. Да направим туризъм, който би било добре и за двете държави. Все пак това развитие на икономически отношения. Интерес е огромен. Тук идвали на време композитори, сравнявали музикална култура на волжските българи и на дунавските българи. Това ще ви помоля така, най-бегло това, което ви е направило впечатление, което като проучвате връзките, кои са най-характерните признаци, които нас сближават в културата? Ето, сега давате пример за в музиката. Преди всичко, да, това е музиката. Това е отношение към възрастните, от дълбоко уважение. И страшна обич към децата. Страшна обич. Като народопсихология. Народопсихология. Значи, народопсихология, тези черти, които заложени и в двата клона българи, те са изключително устойчиви. Нищо не може това, тази любов към децата, нищо не може да причупи. Само родителите за тях живеят, за тях и царе, когато има легенди някакви. Yeah. Все разказват за цари и техните деца. За цари и дъщери, да. Yeah. Просто това прави голямо впечатление. Музикална култура, много дълбока музикална култура, много дълбоки корени имаме. Вижте, Римски-Корсаков, Балакирев, Мусорски, тяхната музика не би съществувала без музиката на Волжска България. Също в облеклото, в народното... Да, в народни масии. Знаете, аз попаднах, когато в Казан 95-та година в етнографския музей внасят българска носия, който тук казвам, тя откъде имате българска носия? И те се изплашаха. Защото наистина българска, но волжско-българска. Тя е червен, такъв характерен червен цвят на карета. Беше ми попаднал един албум от Чувашия. Да. За национални носии. Почти, аз дори помисля, че са от Македония. С македонската народен костюм. Червено-бяло шивиците. Червено-бяло, черно също има. Чернодревшковци има там, белодревшковци има. Но не е късни преселници, а стари ваши, да. Разбира се, стари. Не са преселници. Да. Това говори, че от една основа тръгва. Ето един корен. Защото преди време, някъде в 90-те години, когато така контактите между народите и хората се облегчиха, паднаха ограниченията, получавахме доста писма, връзки от волжски българи с желание да се направи един общ събор, да се организират съвместни срещи на високо държавно ниво и за да се започне да се възстановяват именно познанията ни. Че сме... Сега ми е известно само за едно посещение на господин Калфин, който на време посетил Казан и подарил на Шаймиев меч на Камко брат. Той има много, меч на Камко брат, но ставаше просто оттам. Идва. Ами да, трябва и това е на държавно ниво. Ние не можем това да направим. Като ще поговорим за някои от тях, като остава оговорката да продължим за третата България.
Не сега, това е за Кавказската България, нали, която е пък още по-малко позната тема, тъй като също времето не са само до минути. Мисля, ще няколко да представите и този автор, История на Волска България, която вече близо 100 години, повече от 100 години от издаването й. И едно списание донесахте унгарско. Унгарско. Искам да го покажете, го коментираме малко. Защо унгарците ще имат списание за българите, за волски, а ние в България да мълчим по това? Унгарците имат български корени. Те смятат, че имат български корени. Списанието в момента... Това е международно списание. Заглавието не го виждам. Българ Таймс. Българ за мани, който на трите езика излиза в Будапеща. Може да покажеш малко, да увеличи го, извинявай, да го видят зрителите. Ето го, списание на английски, с нека заглавието му да се види. На английски, на волско-български език и на руски език. На трите езика. И то в Унгария излиза. В Унгария излиза. Защо унгарците издават списание за българите? Защото за тях техният произход от българите аксиома, първа. И втора, те гледат върху волжските българи като нещо много ценно, много високо, много, което е създало тяхната цивилизация. Това беше така. Аз съм чел също няколко статии от стари немски, не стари, от преди няколко десетилетия немски историци и унгарски, които подчертаваха тези връзки. Но направи ми впечатление, че в новата унгарска историография, като че ли там се появиха нови тенденции, така да се опитват да не наблягат толкова много на тези връзки, да търсят друг произход. Или това е една обща тенденция. Те колкото да търсят, от това не могат да избягат. Това списание ме впечатли. Предполагам, това ще оценят и нашите зрители, защото за първ път чувам, самото то говори за себе си, каква е обществената нагласа в Унгария. Защото едно е какво ни се казва и пише по медии и други писания, за това, че унгарците са оттеглили от тази своя някогашна концепция. Ето самия факт, че това сега излиза в момента, нали? В момента, да, това е 2010, но има 11, 12, 13 година. И всъщност то проследява или статиите, съдържанието му е за... Цяла история проследява от самото начало, от корените, от изворите. То е старата, така наречена от нас прабългарска история. Прабългарска история. Да. Тоест в Унгария, уважаеми зрители, има списание за прабългар. Да. А ние в момента почти за волските българи, тук там по някой ентусиаст понапише нещо, благодарение на отделни учени, които по частна инициатива, наши институции, направление по прабългаристика или изследване на волските българи или на нашите сънародници в тази част на света нямаме. Така. И още искахте да покажете на... Да, това е корицата на тази книга. История на... За няколко минути имаме да представите този автор, защото той е изключително добър. Излезе в 1909 година на волско-българския език с арабица, на арабица. Това е му корицата на тази книга. Ето тази корица. Българ Тариха. Ето това. И Самин Гайнедер Ахмеров. И всъщност това е българ. Това е издание на руски, нали? Не, това е българско. Аз преведох на български език. Ваш превод? Мой превод, да. Всъщност с коментари. Не е много подробни, но с коментари. Коя година го 2001 година и второ издание 2002 година. И на корицата, ето тази илюстрация, търсих много години, накрая намерих. Царица Сюмбика със своя син Утямыш Герей. Кажи, обяснете кои са ти, защото... Това е последната българска царица, която била пленена от княз Серебряни от руснаците 1551 година, изпратена в Москва. Била измъчвана, защото не искала да се откаже от мохаметанската си вяра. Била усъкатена, дори казва, че бил отрязан носа. Да. А сина й Утямыш Герей приема името на Александър и се възпитава в семейството на Иван Грозни. Пораства, става още на млади години, проявява невероятни, някои феноменални качества, но за съжаление бива отровен, защото е последен наследник на рода, на царския род на волжките българи. За съжаление, да. И няма потомство други? Той няма. Има
По друга линия. Да, по друга линия има, но специално от този клон на Сафагирей ние нямаме. Така. С може би минута... Искам да обърна, извинявайте, на тия шапки, които характерни на всички шапки на индийските богове, на арийските богове, на иранските богове и техните династии. И още нещо. Това е мохаметани, 16 век. Тази шапка не е ли с метални? Тя основа е плат, нашити такива златни плочки върху нея. Не случайно ви казвам, има едно село Еркеч, Козично край Несебър, Бургаско, където момите и в други български села носят такива шапки на главите, целите покрити с монети. Да, това като член метален и също ми заприлича на нея. Те имат строго определена енергийна стойност и ценност и роля. За съжаление, Татяна, времето ни привърши за това предаване. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ще продължим и с други предавания. За сега остава обещанието ви да поговорим за третата България на Кавказ по-нататък. Благодаря много. Уважаеми зрители, благодаря ви, че бяхме заедно. Ще се видим отново в следващата неделя в 15 часа.